стартира инициативата на Министерството на икономиката Достъпно за вас, която цели 50 групи стоки от малката потребителска кошница да станат по-достъпни за всички потребители. Според мен цените в България са на топ европейско ниво, а заплатите са ни камбоджански, като на измет бангладешки бокуци. Ще погледна, не знам в кои вериги се предлагат още. Нямам информация за сега. Би трябвало да е постоянно, особено за стоки от първа необходимост. В чужбина е винаги така. Целогодишно ли? Защото тук е само за 8 месеца. Не, целогодишно. Това е винаги. Винаги има стока, група стоки, които са просто на достъпни за народа цени. Не като тук. Тук е страната Абсурландия. Извинявайте много. Просто това, което купувам от чужбина за 2 евро или 2 евро и 50, не може тук да струва 15 лева. Нямам дума. Добър подход е все пак. Ние, пенсионерите с по-малките пенсии, трябва да бъдат нещо оказано за нас. Подходът е добър. Въпросът е, че преди години пак имаше подобна инициатива и тя не даде никакви резултати. Примерно може сиренето да бъде на значително по-ниска цена, но тъй като в момента всичкото мляко в България е внос, а то е внос, защото в България няма никакви субсидии за земеделски и животновъдски производители, ние просто забиваме като държава. Ми като си има предвид, че това е най-бедната държава в Европа и най-пропадналата, би трябвало да е постоянна мярка. А дали ще има резултат от инициативата, ще стане ясно след седмица, когато трябва да бъдат отчетени резултатите.